Оскар Уайлд. Славеят и розата. Тя каза, че ще танцува с мен, ако и донеса червени рози, възкликна младият студент. Но в цялата ми градина няма нито една червена роза. Славеят го чу от гнездото си на дъба, погледна през листата и се зачуди. Нито една червена роза в цялата ми градина, възкликна студентът и хубавите му очи се напълниха със сълзи. Ах, от какви дребни неща зависи щастието. Аз съм прочел всичко написано от мъдрите мъже и знае всичките тайни на философията и въпреки това, поради липсата на една червена роза, животът ми е разбит. Ето най-после един истински влюбен, рече Славият. Нощ след нощ съм пял за него, макар и да не го познавах. Нощ след нощ съм разказвал за него на звездите. И сега го виждам. Косата му е тъмна като зюмбилов цвят, а устните червени като розата, която желае. Но от мъка лицето му е станало бледо като слонова кост. И скръпта е сложила своя печат на челото му. Принцът дава бал утре вечер, мълвеше младият студент. И моята любима ще бъде между поканените. Ако и занеса червена роза, тя ще танцува с мен до зори. Ако и занеса червена роза, ще я държа в прегръдките си, а тя ще склони глава на рамото ми и моята ръка ще стиска нейната. Но в градината ми няма червена роза. И затова ще седя самотен и тя ще ме отмине. Тя не ще ми обърне внимание и това ще съкруши моето сърце. Това е безспорно истинска любов, каза Славият. Това, за което аз пея, той страдва, което е радост за мен. За него е мък. Една червена роза е всичко, което искам, извика Славият. Само една червена роза. Няма ли начин, по който бих могъл да я получа? Има един начин, отговори Храстът, но той е толкова ужасен, че не смея да ти го кажа. Кажи ми го, рече Славият, мен не ме е страх. Ако искаш червена роза, каза Храстът, можеш да я създадеш от музика на лунна светлина и да я обагриш с кръвта на собственото си сърце. Трябва да ми пееш с гърди упрени на мой шип. Трябва да ми пееш цяла нощ, а шипът да проникне дълбоко в сърцето ти. И кръвта на твоя живот да потече в моите жили и да стане моя. Смъртта е голяма цена за една червена роза, извика Славият. Животът е много скъп за всички. Приятно е да седиш в зелената гора, да гледаш слънцето в неговата колесница от злато и луната в нейната колесница от бисер. Сладък е дъхът на глугината и сладки са сините камбанки, които се теят в долината и изтравничето, което цъфти по хълмовете. Но все пак, любовта е по-силна от живота. А какво представлява сърцето на една птичка, сравнено с сърцето на човек? И той разпери кафявите си крила за полет и се зарее във въздуха. Като сянка се понесе през градината и като сянка преплува над горичката. И когато луната изгря на небето, Славеят отлетя при розовия храст и опря гърди на един шип. Цяла нощ пя той с гърди упрени на шипа и студената кристална луна се наведе надолу и се заслуша. Цяла нощ пя той и шипът се забиваше все по-дълбоко и по-дълбоко в неговите гърди и кръвта на живота му изтичаше от него. Първо пееше зараждането на любовта в сърцето на момче и момиче. И върху най-горното клонче на розовия храст разцъфтяваше великолепна роза, лище след лище, както една песен следваше друга. Притисни се по-силно, малко Славейче, извика храстът, или денът ще дойде преди розата да е готова. Тогава Славеят се притисна по-силно към шипа и все по-звучна и по-звучна се да става неговата песен, защото той пееше за раждането на мъката в душите на мъж и девойка. И нежна сянка от руменина се разля в листенцата на розата, като руменината по лицето на жениха, който целува устните на невестата. Ала шипът все още не беше стигнал неговото сърце, затова и сърцето на розата оставаше бяло, защото само кръвта на Славия може да обагри сърцето на една роза.
Притисни се по-силно, малко Славейче, извика Храстът, защото денят ще дойде преди розата да е готова. Тогава Славеят се притисна по-силно към Шипа. Шипът добра неговото сърце и жесток пристъп на болка го прониза от главата до краката. Все по-люта и по-люта беше болката и все по-буйна и по-буйна ставаше неговата песен, защото той пееше за любовта, която постига съвършенство чрез смъртта, за любовта, която не умира и в гроба. И великолепната роза стана червена като изгрева и източното небе. Червен бе венецът от листенца и червено като рубин беше сърцето. Но гласът на Славия започна да глъхне. Крилцата му запляскаха и пелена се спусна пред неговите очи. Все повече глъхнеше песента му и той усети нещо да го задавя в гърлото. Тогава от него се изтръгна още един сетен изплик на музика. Бялата луна го чу, забрави зората и се спря в небето. Червената роза го чу, потрепера цялата от възторг и разтвори листенца на студения утренен въздух. Ехото го отнесе към синкавите гънки в планините и изтръгна пастирите от техните сънища. Той премина през тръстиките на реката и те предадоха неговия отглас чак до морето. Виж, виж, извика Храстът, розата е вече готова. Но Славият не му отговори, защото лежеше мъртъв във високата трева, с Шипа в сърцето. А попладне студентът отвори прозореца и погледна навън. Я какъв чуден късмет, възкликна той. Ето червена роза. Никога в живота си не съм виждал друга като нея. Тя е тъй хубава, че положително трябва да има дълго латинско име. И той се наведе и я откъсна. След това си сложи шапката и изтича към дома на професора с розата в ръка. Дъщерята на професора седеше на входа и навиваше синя куприна на чекрък, а нейното кученце лежеше в краката й. Ти ми каза, че ще танцуваш с мен, ако ти донеса червена роза, извика студентът. Ето, най-червената роза на света. Ти ще носиш до вечера до сърцето си и когато танцуваме заедно, тя ще ти разказва колко те обичам. Но момичето се навъси. Страхувам се, че няма да отива на роклята ми, отвърна то. Пък и племенникът на Шамбелана ми изпрати няколко истински скъпоценни камъни, а всеки знае, че скъпоценните камъни струват много повече от цветята. Честна дума, много си неблагодарна, каза явно студентът и захвърли розата на улицата, където тя падна в канавката и една каруца е смачка с колелото си. Неблагодарна ли? Отвърна момичето. Знаеш ли какво ще ти кажа? Ти пък си много груб и в края на краищата, кой си ти? Само някакъв си студент. Ами че аз не дарвам да имаш дори и сребърни закопчалки на обувките си, както племенникът на Шамбелана. Колко глупаво нещо е любовта, рече студентът, когато си тръгна. Тя не е и наполовина така полезна, както логиката, защото нищо не доказва. Винаги разправя неща, които няма да станат. И те кара да вярваш в неща, които не са верни. Всъщност тя е съвсем непрактична, понеже в нашия век да бъдеш практичен, значи всичко. Ще се върна към философията и ще изучавам метафизиката. И той се върна в стаята си, издърпа голяма прашна книга и седна да чете. Чухте разказа на Оскар Уайлд, Славеят и розата. Чете Кристиян Фоков.